Огнището в дома за стари хора Възраждане в Русе се разраства. От новите 32 случая в областта, 26 са обитатели на институцията. Заразените в дома вече са 49, като от тях 42-ма са възрастни хора между 70 и 90 години, а 6-ма са от персонала. Половината от обитателите са настанени в болнични заведения, а останалите, които са без симптоми, са под карантина в отделна сграда. Тя се намира в лесопарка Липник и е осигурена от общината. Подготвяме при нужда да можем да приемем още 60 човека на четвъртия етаж, който е изолиран, дезинфекциран и подготвен в старческия дом. И следваш един вариант, който стои като, ако се наложи, в крайен случай, това е хостела с 30 легла. Тоест, от тук нататък, след като сме настанили 21 потребители в вилата на общината, ние имаме готовност за още 90 легла. В болниците в Русе, където се лекуват пациенти с коронавирус, са останали само 34 свободни легла. Това е крайно недостатъчно при очаквания поток от хора с симптоми. Ще се вземе решение какви са възможностите на всяко едно от болничните заведения да разшири легловата база, да преструктурира отделения и да осигурим достатъчен брой места. От общината са подготвили още една сграда за обитателите на дома след изписването им от болницата. Не искаме да ги вкарваме пак в проблемна среда, а искаме да ги вкараме в здравословна среда. Там сме дезинфекцирали новопостроените помещения, хубави са условията. Те очакват тези хора да отидат там, да престоят две седмици, да направим наново тестове, да видим, че отново са отрицателни. В социалната институция живеят общо 240 души, които се тестват от началото на седмицата. Днес се очаква да излязат резултатите от още 75 проби на възрастни хора от дома.